О, чудовището наблизо. Чакай. Не го пипай. Не го гледай. Бягай без да го гледай. Крий си бързо. Ти да не джокна чудовището, бе. Да. Не, просто се скрий. Ага. Той е там, да знаеш. То всеки път ли не трябва да го гледам? Кът те гони, не го гледай. Добре. Това чудовище. Ебе, много малко парички има тука. Нещо няма да това. Тук има корона. Ема тя само 600, много малко наистина. Тук служи. Върни се. Връщам се. Ето. Биричка Оли, май само с за водката. 2000. Охо, само. Много Джакпот намерихме. Мале, това звучеше като моята прадня. Тези зелени дайте ми много лесно се строшат. Много лесно. И ако къде... Бягай, не гледай за тебе, не гледай за тебе, не гледай за тебе, не гледай за тебе. Бягай. Джепе, не гледай за тебе. Не гледай за... Ще ме фане! Защо? Какво бе, батко? Газето ми! Стой по-насам, стой по-насам. Избяга ли? Да. О, брат, не знам. На колко време? Ето. Тук се скрий. Не, тук. Аха. Черен. Аз Дебел. малко изкрещя. И аз крещи. Пак изкрещи. Типа си гух, нали бе деба? Бързо, бягай! Ти да не гледай за тебе, пак не гледай за тебе. Ти да не гледам. Не гледай за тебе, казах ти не гледаш. Не гледай. Аз не просто гледам, не бе, гледай. гледам към земята. Не гледай. Чай, че нямам енергия. Мама, Бог да не... Идва за тебе! Към спална, бързо, към спална. И задръж това, не, тичай, просто тичай! Тичам! Натискай това бързо, натискай го. За тебе. Това бързо, много бързо. Дядо Коледа! Арче, гномовете! Много съм скъпи. Ядно ми е. Сникил. Чакай, стой така. Сникил. Те, баш... Не ме пипай! Чакай бе, на къде зафучи? Трябва да намерим чудовището. Намери го. Айде. Помогни ми с това, че е тези. Добре. Помагам. Ще спра да едитвам до тук, защото това ми отне 3 дена и не искам повече. И много ми се спи, затова ще направя ново видео след около една седмица. Затова за сега до после.